Имало едно време малко селце, сгушено в подножието на висока планина. В центъра на селцето живеела старица, известна с мъдростта си. Наричали я пазителката на светлината. Всяка вечер тя палела 2 стари фенера пред дома си и ги оставяла да горят до сутринта. Един ден младо семейство, изправено пред разпад на брака си, решило да потърси съвет от пазителката. Тяхната връзка някога била красива и топла, но с времето пламъкът изгасвал, оставяйки след себе си само студенина и тишина. Споровете зачестили, децата започнали да усещат напрежението и неуважението между родителите си. Скептични, но отчаяни, те попитали старицата: как можем да спасим брака си? Струва ни се, че всичко е изгубено. Пазителката се усмихнала и им казала: ще ви разкажа за моите фенери. Тя посочила 2 старинни фенера пред дома си. Единият символизира мъжа, а другият жената. Пламъкът вътре е любовта им, която Бог им е дал като благословие. Когато огънят гори силно и ясно, той осветява целия им дом и топли дори децата им. Но ако забравят да го поддържат, ако не наливат масло и не защитават стъклото от вятъра, пламъкът започва да трепти и да угасва. Младото семейство слушало внимателно. Любовта в брака е като тези 2 фенера, продължила старицата. За да гори пламъкът, и двамата трябва да полагате грижи. Маслото е вашето уважение, малките жестове и прошката. Стъклото, което защитава пламъка, е вашата вяра, вярата в Бог и обещанието, което сте дали пред Него. Само тогава светлината в дома ви ще остане силна и ще осветява пътя на децата ви. А какво да правим, ако пламъкът е съвсем слаб? Попитала жената. Тогава не обвинявайте фенера, а се върнете към източника на светлината – Бога. Отвърнала мъдрата старица. Той е този, който вдъхва живот на всяка искра. Помолете го да ви помогне да разпалите отново любовта. Добавете масло с търпение, смирение и доброта. И не забравяйте, светлината на 2 фенера е най-силна, когато горят заедно. Трогнати младото семейство се прибрало от дома и започнали да се молят, да си прощават и да правят малки, но значими жестове един към друг. С времето пламъкът в техния дом отново засиял силно и топло. Децата им се чувствали обичани и сигурни, а домът им се изпълнил с мир и радост. От тогава селяните започнали да казват: любовта е пламък, който изисква грижа. Вярата в Бога и уважението са маслото, което го поддържа жив. Мисията на Академия Щастливи заедно е като тази на пазителката на светлината. Ние помагаме на двойките да намерят отново пътя към любовта, уважението и вярата. Когато браковете са здрави, светлината осветява не само сърцата на съпрузите, но и пътя на децата им, за да растат в дом изпълнен с топлина, мир и любов. Защото семейството е свещен съюз и най-голямата ценност, която Бог ни е дал.